Над 100 състезатели от 9 клуба от цялата страна участваха в държавното първенство по брейк в Разград, което се проведе в събота. Кметът на община Разград Добрин Добрев откри държавното първенство Funk Busters 25-та, чието домакин е Разград. Турнирът се провежда за пета поредна година и за трети път е част от държавния шампионат по брейк. Организират го Разградския клуб по брейк Shadows Crew, Българската федерация по брейк и община Разград, а множество спонсори, местни фирми и физически лица подкрепят събитието. В приветствието си кметът Добрин Добрев изрази задоволство, че брейк обществото в страната е припознало Разград като изключително гостоприемен град и добро място да се случва подобно състезание. Той благодари на всички, допринесли с труд, помощ или средства, за да се случи това събитие. Преди началото на полуфиналите и финалите в 6 възрастови групи на турнира, председателят и треньор на Разградския клуб по брейк Shadows Crew Иван Стоянов призова публиката за едноминутно мълчание в памет на нелепо загиналия на 22 години Доню Донев Донингса. От Разградския клуб Иван Стоянов връчи и специален приз в памет на младото момче, наречен Искра на състезанието, получил от Цветан Данов от Бургас. В брейк турнира участваха над 100 състезатели от 9 клуба от цялата страна. Състезанието се проведе в залата на Общинския културен център. Сред спонсорите на проявата бяха Пилко с марката Лудогорско пиле, Билвет, Асотекс, Фарматим, МАТ, Млин 97, Павлин Изворов, Маломир Власов, Мандра Лудогорие, Алфа Хим, Алфа Трейд, Стинг, народният представител Джипо Джипов, Бим Маркет и други. И първо място Ая Краева A2K X Energy Crew. Аплодисменти още веднъж. Продължаваме в категория 13-15 години момчета. На трето място Емилиан Пачев и бой Авер X Energy Crew. Бибой Авер, трето място. Второ място Стефан Русев, Sideswipe, Black Style Squad. И първо място Николай Кафел, Бибой Танос, X Energy Crew. Аплодисменти за победителите, а ни продължаваме в категория 16-18 момчета. На трето място бивой Декстър М, The Click. Аплодисменти на второ място бивой Центурион, Black Style Squad. И на първо място B-Boy Beast Black Style Squad. Showcase до 16 години Black Style Squad. Първо място Crew Battle под 16 години Black Style Squad.